Той е нов гей. Майка. Днескашната тема е за учениците като изцяло, като, например, богатите батки. Тъпите изроди. С майка и тъпа изродка, бе. Тъпите изроди. За нацепените батки, които... Сега ще ви покажем тъпия смотан скетч за тъпото богато копеленце. Ти си тъп. Пекане, дойде ми! Пекан! Пекане! Пекане, имаш двойка на контрол. Какво пишеш тук ти? Аз съм богато копеле, което има много пари. Точно това е. Това е за 6. Какво е? Къде 6 бе? Какво 6? За 6 е! Докажи ми, че е за 6. Ето! Кой ти? Виж! Тъста лея. Пекане, мисля... Пекане! Пекане, има къде ти били веднага? Вземи си контролното! Не такова ти страшен човек! Не такова е човек! Човек! Пекане, пише, че шестица. Само ти за да доброто ти ще към мен. Опа! Ети Пекане контролното. Мерси. Абе си тук! Не ти вижда повече, Пекане! Следващия скетч е за тъпите подумазвачи в Даскал. Айлин! Айлин, твоето контролно сега спева, Айлин! Айлин, какво не знаеш ти кога си знаел нещо, а? Имаш двойка! Но госпожо Витницка, сте изключително красива. И аз какво да правя, аз винаги съм изключително красива. Моля ви, госпожо, не така. Няма да ги така, няма! Двойка! Ура! Госпожо, моля ви! Добре, не се злави, не се злави. Добре, хайде. Ние сме вашия гост, направо ми дотигна! Само ще се ви пишвам. Раз. Здравейте, това е следващия скетч. Нацепена батка. Шишмани, лодка, какво е това съм нацепен, бе? Бе, само за техница ли двойка? Искам 6! Добре, Шишмани, добре, сега ще пиша шестица, иска. Ползо! Добре. Ето, писах. Сега ти шестица, ето Шишмани, Следващия скетч е за тъпите смотани гадни изроди. Последният тест е на черния. Кой е черният този клас, бе? Черен! Какво си ти, бе? Ти си черен, бе? Свежо? Ами, не излезем, че жесто, такива хора този клас. Момента са въртени, ще пише 6. Чакай, че много 6. Ето,